He likes also Mercedes. I'm Audi fan. Не правиш видео това? Обичаш ли Мерцедес и Метине? А ти видеозапис не правиш, бе? Да. Аз се кефа там, че ми снимаш. О, виж, какви щастливи майки. В Базел сме. На главата. На главната в Базел сме. Ние тук вижте горе какво има по цялата улица. Да пази сянка сигурно. Като че ли има много слънце. Да, защото тук страшно слънце пече просто. Стига до 23 градуса понякога температурата. Когато е най-големия, най-горещия сезон. Вижте симпатяги тук. Oh, Metin got the new toothpaste, so you can buy many things. Put it. You find this blanket. So you can buy genau. many things and make full. 20 kilo do you? Oh, yeah. Ето и никой не са от местното население. Да тиркал си, да. Какво казаха, а? Обърнаха ли са? О, Метине, виж, маратонки, мен. О, Метине, ти попадна в рая. Това е съдници. Да, бе, мене. Колко 160 евро, мани са? Как бе? 100 евро са 60 франк. Не, То не 100 са франк са 100 60 евро. Ами даде. It's very expensive. Yes. I don't like. Yeah. Just... Виж същото, което продахме на Дое? киоск. Същите обувки. Yes. Look Само, the че ние ги price. продахме за 7 евро. А тук са 50 евро. Тук са 50 евро. О, какви красавици има. Улички. О, магазин за обувки. Виж кой е само, снимай вътре, ма не виж какво става. Ако не сте виждали обувки. Той има ли спортни? Кал да? То горе има спортни май нас така. No special price. No special price. Because this is a new look. And where is to have the discount? Here. Тушки. Do we go upstairs? I mean, I go upstairs, you can stay here. Сега ще качвам нагоре. Така. О, чанти. Има избор на чанти. Я да видим нещо да ми хареса. Много неща. Окей, сега малко ще се запазарува. Чао.